Носете светлината навсякъде, където отивате, показвайте, че имате твърди намерения, че не сте нерешителни личности, лесно разклащани от увещанията на лоши другари. Не ставайте лесна плячка на внушенията на онези, които безчестят Бога, но се стремете да поправяте, печелите и избавяте души от злото. Прибягвайте до молитва, убеждавайте с кротост и смирен дух противопоставящите се. Спасената от заблуда и доведена под знамето на Христос, една единствена душа ще зарадва небето и ще постави звезда на короната ви на радост. Чрез благочестиво влияние тази душа ще доведе други до познаване на спасението и така делото ще се умножава. Само в деня на съда ще се видят размерите на това дело. Не се колебайте да работите за Господа, мислейки, че можете да сторите само малко за Него. Вършете вашето малко с вярност, защото Господ ще работи заедно с вашите усилия. Той ще отбележи името ви в книгата на живота и ще ви запише като достойни да влезете в радостта на Господаря си. Нека сериозно умоляваме Господа да се явят работници, защото полетата са вече бели за жетва. Жетвата е голяма, а работниците са малко. Господ възнамерява да извърши специално дело за всеки един от нас лично. Като гледаме нечестието на света, открито в съдебната палата и във всекидневните вестникарски публикации, нека да се приближим до Бога и чрез жива вяра да се хванем за Неговите обещания, за да се прояви в нас благодатта на Христос. Можем да упражняваме влияние, силно влияние в този свят. Ако убеждаващата Божия сила е с нас, ще бъдем способни да водим грешни души към покаяние, за което нашата скромност ще допринесе много. Не бива да се опитваме да стигнем най-високите постове или да спечелим похвалата на хората. Целта ни не трябва да бъде стремеж към величие. Очите ни нека да са насочени единствено към Божията слава. Необходимо е да действаме с целия си даден от Бога разум, като заставаме в пътя на светлината, та Божията благодат да дойде над нас и ни оформи по Божие подобие. Небето чака да надари с най-богати благословения онези, които в тези последни дни от световната история посветят живота си на Божието дело. Ние ще бъдем изпробвани и изпитани. Може да бъдем призовани на безсънни нощи, но такива моменти нека прекараме в сериозна молитва към Бога, за да ни даде Той разбиране и разум и да съживи умовете ни да схващат предоставените ни привилегии. Не се обезсърчавай, ако пътят е труден, ако светът изглежда студен и тежък. Нашият небесен Отец не е забравил нито един от своите. Йешуа, Неговият син, беше презрян и отхвърлен от хората, но чрез Него днес имаме надежда. А това е вечен живот. Да познаят Теб, единствения истински Бог, и Йешуа Месията, когото си изпратил. Това е Неговото обещание за всеки, който устои с вяра и чисто сърце. Продължавай да светиш. Дори когато си в тъмнина, знай, че Отец вижда. И един ден ти ще стоиш пред Него, ще вдигнеш очи и ще чуеш думите на Йешуа. Добри и верни слуго, влез в радостта на Господаря си. Нека познаването на Отец, единствения истинен Бог, и на Неговия Син, Йешуа, бъде твоята сила, твоята надежда и твоят вечен живот.